Пролетна приказка. Написа Сергей Козлов. Преведе Майя Дългъчева. Прочете Дарина Дечева. Никога по-рано на Ешко не му се беше случвало това. Никога преди не беше му се искало безпричинно да пее и да се смее. А сега, откак настъпи месец май, по цели дни пееше и се смееше. Когато някой го питаше защо му е тъй радостно, Ешко само се усмихваше и запяваше още по-силно. Това е, защото пролетта дойде, каза Мечо. За това се радва Ешко. А Ешко си извади цигулката от калъфа, повика две зайчета и им рече: идете да си вземете миналогодишните барабани и се върнете при мен. Когато зайчетата се върнаха с барабаните през рамо, Ешко им нареди да вървят отзад, а той тръгна отпред, свирейки на цигулката. На къде е тръгнал? Зачуди се първото зайче. Не знам, отвърна второто. Да бием ли барабаните? Попитаха те Ешко. Не, сега не, рече той. Нима не виждате, свиря на цигулка. Така прекусиха цялата гора. В подножието на един висок бор Ешко спря, трепна с муцунка и без да свали очи от катеричата хралупа, засвири най-нежната мелодия, която знаеш. Тя се наричаше Тъжното комарче. Цигуми, пееше цигулката, а Ешко чак притвори очи, тъй хубаво и печално му беше. А защо спряхме тук? Попита първото зайче. Нима не разбирате, очуди се Ешко. Тук живее рижото слънчице. Да бием ли барабаните? Почакайте, промърмори Ешко. Аз ще ви кажа кога. И отново притвори очи и пак засвири Тъжното комарче. Катричката седеше в хралупата си и знаеше, че Ешко стои под бора, свири Тъжното комарче и я нарича Рижо Слънчице. Но и се искаше по-дълго да слуша цигулката, затова не поглеждаше навън. Ешко свири цял ден до вечерта, а когато отмаляваше, кимваше с глава на зайчетата и те тихичко барабаняха. Да знае катеричката, че Ешко все още стои долу и я чака да надникне. Лека нощ, мило дете е.